До работника, който пита: какво е това духовен живот? Духовният живот е истинският живот. Всичко останало е материя. Материя е и нашето тяло. Пръст, взета от пръста. Земя, вода, огън и въздух. От тези 4 стихии е изградено човешкото тяло. Изградено е така изкусно и чудесно, че не може нито да се изкаже, нито да се опише. И все пак тялото е само едно материално творение. Не е живот. Колата не е пътник. Клетката не е птица. Тогава какво е животът? Светото Божие писание ясно обяснява това на първата си страница. И създаде Господ Бог човека от земна пръст и вдъхна в лицето му дихание за живот, и стана човекът жива душа. Знаеш ли добре какво означават думите опосредствено и неопосредствено? Опосредствено от земята Бог е сътворил тялото, а неопосредствено от себе си е вдъхнал в него дихание за живот и човекът е станал жива душа. И така, човек привидно е телесно създание, но телесно създание с дихание за живот. Чрез това дихание за живот човекът е свързан със своя Създател и с многоликия небесен духовен свят. Едно пламъче, което прилича на вечния пламък на Божеството. И макар тялом да пълзим по земята, между насекомите, чрез това пламъче ние сме свързани с най-висшите небеса и с вечността. Живата душа в тялото, непрестанно поддържана и оживотворявана от онова божествено дихание. Ето това е човешкият живот. С други думи, духовният живот, това е нашият непрестанен стремеж да станем достойни за божественото дихание в нас. Защо да се трудим и да се стараем да бъдем достойни? Защото сме получили божествено дихание, в дар от Твореца. Никой от нас не го е купил или платил, но вечната любов ни го е подарила. Дарът наистина не се заплаща с нищо, затова е дар. Но онзи, който го приема, особено когато става дума за такъв скъпоценен дар, какъвто е животът, трябва поне да се покаже достоен за него. Как да отговорим с любовта на Божията любов и как да се окажем достойни за божествения дар? За това съществува цяла наука, която се нарича духовна наука. Тя е наука над науките, както и божественото дихание за живот е над всички неща. И не е плод на човешкия ум, а ни е дадено от самия свят Божи дух. Този, който е дарил на човека най-скъпоценния дар, сам го е научил как да стане достоен за него. Ако желаеш да влезеш в тази светла и сладка наука, нека е благословено твоето желание. Божият мир и радост да бъдат с теб.